Ето, че дойде време за матч номер 4 от 28-то завъртане на Епетника. Ботев Пловдив посреща състава на ЦСКА 1948, а залогът в този двубой, освен трите точки, е и място в топ 6. Още едно остро подаване от Ивелин Попов и Петър Маринов принуден да боксира топката. След това Радослав Кирил стигна пръв до нея. Хидет Ханкич с силно изритана топка. Добре отклонена към Георги Никол. Има ли нарушение срещу Никол? Не е според главния арбитър Венцислав Митрев. Дори Стифор Тадо остана близо до Никол и даде сигнал на към скамейката на Ботев Пловдив. Медицинския щаб да окаже помощ. Виждате как около него са се насъбрали футболисти на двата тима и сякаш му дават знаци просто да не прави резки движения, което със сигурност не е обещаващо по никакъв начин. Аплодирано от абсолютно всички фенове на колежа. Дори в подобен момент Георги Николов обърна внимание на най-малките си фенове. Педриньо на няколко пъти, откакто е в България, ни показа, че умее подобни изпълнения от далечна дистанция. Сега отново ще опита късмета си. Коварен изстрел, който обаче попада в обятията на Хидет Ханкич. Попа участва в 16 мача и отбеляза много попадения. Сега изпълнение на Николай Минков, което кара Петър Маринов да се разтегне максимално. Ивелин Попов. Страхотни действия от Ивелин Попов. Преодоля Педриньо. Елегантен пас към Николай Минков. Възможно за Ботев Пловдив. Самолова Кере ще стреля. Най-красивия момент от този сблъсък, поне като многоходова комбинация от един от двата тима. Балоянис е за топката, четирима на стена. Ето го и удара на Балоянис. Рефлекс от Петър Маринов. Брахим и той стреля слабо. След това изчистване и рикошет. Бачуко ще стреля рикошет. Още един такъв. Петър Маринов спокойно лови. Балояни сега с топка към Мохамед Брахими. Удар на Мохамед Брахими и града! Сега обаче Ивелин Попов в наказателното поле не успя да преодолее Петър Маринов. Балоянис и Попов комбинираха. Балоянис не бърза, оставя за Ивелин Попов. Може ли да стреля? Капитана прави го отново, обаче в обсега на Петър Маринов. Фаустас в наказателното поле. Младия литовец Фаустас смени посоката на два пъти, стреля. Неговият удар е блокиран от футболист на гостите Росен Божинов. Реан Даскалов наляво. Педриньо изглежда най-опасният футболист на гостите. Педриньо ще стреля. Спасяване на Хидет Ханкич. Публиката потиква. Играчите на Душан Керкеза атакуват. Минков за Нвачукво. Нвачукво с подаването. По топката остана в Фауста. След това удар на Ивелин Попов. Отново пропусната възможност. Фаустас в наказателното поле. Пада Фаустас. Претенции за нарушение срещу литовеца, които не са уважени.
И ето го последния съдийски сигнал. Ботев Пловдив и ЦСКА 1948 не успяха да определят кой е по-силен измежду двата тима.